Здравейте, приятели! Днеска продължаваме поредицата на Detroit Battlegrounds си да. Окей. Окей, бум-бум. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Добре, игра срещу бот, разбирам. Добре, много съм тъп. Така. Пау. Ще направя 3 комбо. Окей, комбото изпълнено. Добре, в момента игра с ботка. Това го разбрах. Така, пум-пум, пау. Едно. Така ще блокваме. Няма да блокваш, разбираш ли ме, човек? Окей, дете. Окей, започваме видеото. Добре. Един кук. Хора, моля ви, абонирайте се за канала ми. Не мога да се тегля OBS Studio. Нещо бъгло. Опитахме се с Bobby Studio да се опитам. Опитахме се, ама не стана. И продължаваме. Оу! Не, аз съм кукнат, хора. Хора, искам да се стигна с това. Прас, мраз. Стига. Така, бум, пау. Мисля да си заради от дъмито супера, за да мога да убия хората, че... Откъде да го гледам е малко... Има тук доста тегави хора, затова няма да се бия с тях. Добре, това... да, това е едно яко. Бум-яу! Я! Това ме изкефи доста. Сега си взимам ултимейта от това. Добре. Прас, мраз. Добре. Така, удрам. И сега го довършваме. Това има ли анимация? Не, няма. Няма анимация, като го убиш. Това е много тъпо. Да добавя, между другото. Добре, много съм тъп, хора, и не можах да го удара. Така, удрам, пум, пау, пим. Така, удрам едно комбо. Да си заредим супера. Отиваме демон мод. Финиш хим, окей. И го скъсваме на две. Разбрано. Да, малко ще си програм да ултимейта хора, понеже няма да се бия с хора. Хора, няма да се бия с някой, който е трайхард. Удар от този път. Паум.
Само да убия дъмито последен път. Пум, пум, пау. Мале. Мале, какво комбо му направих? Пау! Ооо, тресна го. Окей, хора, с кой ще бием? Реактивирам си лута. То отново ме кефи. Идвам! Опа, хванах някакъв. Нямаш колко ми дреме. Това е много готино, между другото, хора, вижте. Окей. Удрамале, това е много готино. Гледайте са комото. Пум-мум-мум-мум-мум-мум-мум-мум. Хаме, хаме. Окей, не можех да го ударя това. Коска да се биеш, мен. Ха-ха! Мале, взех кила, yes. Опа, хвана ги. Не, сега той ще ме таргетне, понеже го убих. Много готино. И аз така мога игра. Да, брат, много си точен. Да, брат. Гледай го, бе, брат, не само трайхард играта. Аз исках просто кил искам. Нахалник. Първо, те са много гадняри. Виж ги, да. Гледай, какво да ми стана, бе, човек? Опа. Да, деца, и съм прави финишър. Да, то... Хората няма смисъл просто. Добре, то ме финишира. Финишира и са. Продължаваме. Кафичката с война вътре. Ще удраме дъмито. Окей, то не ми отговаря. Така отиваме бум, пау, бум, пау, пинг. Окей, спасявам един. Не помагам на този. Да, се рискувах поне. Да, се рискувах, хора. За това... Не, това е много грозен стелчи, заказвам ви, много е грозен. Мешо. Или ме... Не ми показа това име. Да, мило. Човек не няма. Добре, това билети няма как да се е такова. Това билети е невъзможно за дожване. Какво? Този бухълката доста добър, бе.
Окей, бре, да. То са супер, какво искаш, то са супер, всеки може. Хора мисля да игра с... Не съм сигурен с кой да игра. Може... Стръквай се... Да, за Strongest Hero. Просто се опитвам днеска да не бъда толкова агресивен с другите хора. Какво съм ти направил, бе, човек? Добре, брат, защо? Гледай го, брат, какво съм ти направил па на тебе? Виж го, брат, виж го колко е тъп. Не хора, брат. Ма, брат, остави ме! На толкова съм ти направил, бе! Не, брат, на толкова съм му направил. Не, хора, заклевам за това, нищо не съм му направил. Бега, бе! Искаш да умреш ли? Добре, това как го мислях? Това как го мислях? Не, хора, това е регнато, аз го ударих! Ударих го и това... сега ще го убия, той сега ще го убия. Сега като го открия, ще го убия. Да го видим после колко само ще ме бие за... че го убих един път, сега ще го убия. Къде си, къде си? Да, бягай си, идвай към мен, да. После ти си умреш. Да, ако си... Аз като си взема ултимейта и ще го убият. Добре. Те само си хаби супер на другите. Добре, брат, много си точен, нали? Много точен е то. То дори някой... Добре, брат! Съм ти направил па на тебе! Махалник. Поне супер му слушай. За ако че пусна супер, то ще внимава. Не, бе, хора, убиха ме с това! Кой го направи това, бе, човек? Много се нервищи те, бе. Сменя силата. Аз малко с Hero Hunter. Опа. Значи, ето това мога да правя така. И така по... Добре, това не стана. Опитвам се да направя това. Окей, стана.
се пробвам пак. Пум. Добре, пак не стане. Поне можех да му направя финишърче на дъмито. Така. Искам да бим някой. Да свършим видеото. Та много ли така? На кой си от мъщта? То! Това кой е? Окей, дай си сме на английски. Хора, вижте. Така, гледам ги. Юрушъм. Леки, брат. Леко сега. Кой ще бие? Кой ще бие? Окей, двамата са на дост. Окей, дай с комбото. Насти! What the fuck happened? Oh hell no! Това се справим доста добре. Мале, то много добър. Хора, вижте, аз дори не мога да таком. The game is not awesome. GG, брат. Хора, надявам се да ви е харесало видеото. И чао, хора, следващото видео ще правя на още много готини видеа. Ще правя на много различни неща и чао.